Хората преди едно време. Маро, дай то сляп тук да запалим свечката. Отиди да нараниш кучета, го нараниш. Няма какво да иде, дай му да иде. А хората сега. Коста, брат, не ще го дай да си някъде, брат. Ще ги учи някакво прави. Лапето да не падне. Там. Флекси. Кажи, другарче, това се покажи на хората. Здравейте! Аз съм Флексито. Нали? Тук е. О! Той къде е? Той мамо, а? Къде е? Що бягаш с камерата, латка? Бяга?